Британският премьер започна преговори с лидерите на Европейския парламент. По-рано днес той се срещна с председателя на Европейския парламент Мартин Шулц, за да получи подкрепа за реформата в Европейския съюз. Мога да ви дам гаранция, че Европейския парламент ще реагира незабавно след референдум за оставане в Съюза, за да подкрепи законодателно предложението на комисията. Но за да бъде ясно, нито едно правителство не може да отиде в парламент и да каже: това е нашето предложение, можете ли да дадете гаранция за резултата? Това не е възможно в демокрация. В същото време председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер изключи възможността за излизане на Обединеното кралство от Европейския съюз. Ако кажа, че имаме план Б, ще създам впечатлението, че Европейската комисия има желание да обмисли сериозно възможността Великобритания да напусне Европейския съюз. Следователно, не влизам в детайлите на план Б. Камерън има 4 ключови искания за реформи в Европейския съюз. 4-годишно ограничаване на социалните помощи за граждани на Европейския съюз, които да работят в Великобритания. Държави, които не членуват в еврозоната, такива като Обединеното кралство, да бъдат защитени срещу по-тясна интеграция във валутния съюз. Възможност Лондон да избира дали да участва в по-тесен съюз и подписване на националния суверенитет. Проектът за реформа на Европейския съюз трябва да бъде одобрен на срещата на върха на държавите членки на 18 февруари в Брюксел. Самият Камерън по-рано обяви, че планира на 19 февруари да даде официалния старт на предизборната кампания в навечерието на референдума за членство на Великобритания в общността.